Целият ви труд отиде... Целият труд. За толкова много години... 52 години не съм спрял за сега. И продължава да работя. И продължавам да работя. Направо, направо нямам... Да... Целият приземен етаж не може да се ползва. Няма... Не можем да ползваме приземния етаж, не можем да ползваме кухничката, която ни до къщата. Нищо не можем. Само един втори етаж остана и това е. Ами... Очаквате ли помощ от държавата? Не знам. До сега не съм получил една стотинка от никой. Без труд. То има ли изобщо държава? Аз не знам да има държава. Просто в такъв момент видяхме, че няма държава. Това са три дена. Да. Никой си не е мръднал. В петък е станало това. Днес е понеделник. Еми, днес, ако не бяха дошли момчетата да ни помогнат, не виждам как. Аз само стоя и плача. Нищо друго не мога да направя. Аз днес казвам, че докато сме се обадили. Да. Добре, че се обадих на банката. Викам, банка, моля ти се, задействай нещата. Като дойдат момчетата, ако могат да дойдат да ни помогнат, веднага се отзоваха на господина. Да, да, разбрахме, да. Сега ще ви покажа, уважаеми слушатели и зрители, зимнината на хората. А фризера е вън на пътя пъден с чушки, къде бехме приготвили зимната. Във фризера е на улицата. На улицата. Както беше пъден с... пипера си приготвихме за зимата зимнината, всичко го, само го изключихме от тока, като няма ток и го изхвърлихме на улицата. Всичката зимнина, от... ето я, зимнината, всичко. Всичко е вън. Ние няма да умрем гладни. Няма да умрем за ядени. Ядени ще скупим. Но защо беше необходимо това да, това да стане? Мен ме боли от, не от, от това не е само при нас станало. Болима от това, където те 20 години не взимаха абсолютно под внимание какво да, са прави. Да се изчистват коритата. Да се изчистват коритата. Да се изчистват. Натура не дава да се пипне едно да дърво. И затова и срямо е също обрасло и ще и се няма, давим. И нас няма и нищо. Няма. Няма. Всички и, тия дърва, ако не бяха тия трупи гори, където дойдоха в та направиха билата, еми тия дърва се бяха приготвили да върнат вън, да печелат от тях. И на колко души? Не нас загреят, те ни изнасят навън да печелат от тях. Еми, сега пък искат да ни говорим. Еми, как да ни говори човек и как да ни се е досва? Изобщо не ме интересува. Казвам им го направо в очите и към отма. Нищо не прилича. Цялата градина е във вода. Електроуредите. За вас предава Евелина Стоянова.